Здравейте всички и добре дошли в новото видео. Започвам днешният влог с малко грижа за косата. В момента се сресвам с тази четка на Tangle Teaser, която много добре се справя с суха и заплетена коса. Между другото, много добре разресва и по мои наблюдения мисля, че не уврежда косата. Обожавам този крем за коса на Chlorane. Днес реших да си сложа от него. Придава много хубав блясък и мекота на косата. Той е от серията с манго. Не знам дали сте пробвали продукти на Chlorane, но аз обожавам някои от сериите им за коса. Например, много ми харесва тази с манго, обожавам шампуана и също харесвам този крем за коса, който използвам вместо есенция понякога. Косата изсъхва много по-бързо някакси и наистина има хубав блясък. Почти винаги се старая да използвам най-студената струя на сешоара. Знам, че по този начин времето за сушене много се удължава, но пък за сметка на това не се уврежда скалпът ми от горещата струя. Също така мисля, че и косата ми не изгаря от самото сушене. Моята коса е доста тънка и слаба и всяко третиране и се отразява, затова гледам рядко да използвам преса, маша или да я оформям с четка, но пък от друга страна държа тя да бъде с хубава форма, затова залагам на хубавите продукти за коса. Съвсем забравих да подхраня скалпа си. Напоследък използвам, може би вече от година насам, използвам този спрей на ароматика за скалп. Той е с розмари, подпомага растежа и заздравява корените на косата. Между другото, точно от тази серия на ароматика с розмари съм много доволна. Аз ползвам и шампуана, и спреят за скалп и забелязах, че дори косопадът ми доста значително е намалял вече от една година насам, така че съм много доволна от тези продукти. Тъй като днес е събота и не ми предстои нищо кой знае какво, на лицето нанасям само балсам за устни и тоник за хидратация. Ползвам този Bubble Tonic, от който съм сравнително доволна. Хидратира добре, много лесно се нанася и придава на кожата много хубав лек блясък. По този начин кожата изглежда здрава и даже сияещо добре. Тази сутрин пристигнаха и някои поръчки от интернет, които бяхме поръчали тези дни. Това е пълнозърнест хляб, пристигат два в комплект. Също така си бях поръчала сьомга, защото много обичам сандвич с сьомга за закуска и прясно мляко. Напоследък се старая да започвам деня и с чаша топла вода. Не с тайна температура, а именно топла, затова смесвам студена с гореща вода. Това се отразява много добре на стомаха, по този начин той се събужда и се подготвя за храната, която ще попадне в него през деня. Моите деца обожават да ядат корейски рамен, но тъй като това не е най-полезната храна на света, им позволявам да ядат от него единствено събота и неделя за закуска. Тъй като и двамата имат различен вкус, приготвям два различни вида рамен. Единият е с морски дарове, а другият е лют чин рамен. В единия добавям яйце, а другият съдържа морски водорасли и също частици морски дарове. След като съм се погрижила за най-гладните, вече мога да приготвя и моята закуска, която най-често е кафе и някакъв сандвич. Обичам да закусвам и овесни ядки, но в повечето случаи си правя сандвич. Обожавам сандвич с сьомга. Много ме засища и ми дава повече сили за през деня. Дойдохме с децата на втория етаж, малко да поиграят с едно съседче. Вижте зад мен каква красота! Уау! Всички дървета са толкова жълти. Въпреки че доста вече от листата са опадали, тези все още са се задържали. Ох, косата ми е много бухнала напоследък пак. Ох,
Искам да си направя трайно изправене, но ме е страх, защото в момента ми е много светъл цвета и сигурно ще изгори доста. Въпреки че фризьорката ме уверява, че няма да се изхъби толкова много, колкото си мисля. Все още го обмислям това. Сега чакаме съседчето. Времето днес е страхотно. Последните 3 дена беше много топло. Аз въпреки, че си нося и такова палтенце вече, така ми е доста топло и отдолу слагам тънка блузка, за да не завирам. Но следващата седмица мисля, че го дават вече да се захладни. Ето ги съседчетата. Пристигнаха. Това е малкото братче. Ето го и голямото братче с Дени. Голямото е на една възраст с моите деца, а малкото мисля, че 2-3 години е по-маничко. И сега аз ще седя малко при тях, а те ще си играят. Май ще трябва да отида да си купя нещо за пиене, че иначе ще ми стане много скучно. Събраха се много дечица от блока. Дойде още едно. Сега искам да отида да купя нещо за пиене, но трябва да купя за пиене на всичките деца. Не мога да купя само на моите. Това момченце е доста добро по футбол. То ходи на такива тренировки по футбол. И бащата всъщност е треньор, но не че бащата го тренира. Ходи на отделни тренировки при треньори и е доста добро. Може да видите като бяга, дори стойката му е различна от всички други. Брат му, по-големия му брат също е много добър, даже ходи на мачове в Испания. Последно беше. Моите деца много не харесват футбол и не искат да ходят на тренировки по футбол. Гледай го, Дени той дори държи топката. Е така вкарва голове. Докато това момченце е много добро. А още е много мъничък. Има гена на бащата най-вероятно и ще стане добър футболист. Това е нашата улица. За жълтите дървета. Гинко. Тази улица също е много, много красива. С оранжевите огромни дървета. Винаги ми е много красива тая алея. Мъжът ми ме смени и съм тръгнала с шумната си количка. Отивам до магазина да напазаря някои неща, които ни липсват за уикенда. Много хлопам с тая кола. Вижте, голяма красота е тази алея също. Те са две успоредни алеи с такива дървета. Едната е от онази страна, а има и от тази страна. Мъжът ми е на специална диета, защото в понеделник ще си правя едно изследване и затова не трябва да яде някои храни. Може да яде единствено хляб, картофи, банани, яйца и тофу. Сега се чудя какво да му готвя с тофу. Чудя се от коя разновидност да купя. И това съм му купила за сега. За днес и за утре. Два хляба, яйца, картофи и банани. Купих за тайфата от деца ето това чопо. Какао. Тези са хубави, между другото. Купих две опаковки, за да стигнат, защото в една опаковка са само 4, а там са 5 дечица. И другите ще бъдат за нас. Казаха, че днес ще завали и наистина заваля. По дяволите, днес си измих косата. Сега нямам чадър, как може за 20 минути такава промяна във времето. Докато бях в магазина, е заваляло. Валя много силно! Е чудесно просто! Така яко ми наваля! По дяволите! От дървечета гледайте какво е паднало на лицето ми и под дрехите ми. Why I'm so lucky? Why? Сега той е стрес! Той е стрес сега! Как да го потуша? Уф. И продуктите се намокриха. Не само аз. Мъжът ми
не ми е донесъл капака на, кош, на, на тази количка. По принцип има капача отгоре, но той не го е взел. Прибрах се. Добре, де, казаха, че днес ще вали, но не казаха, че като изляза от магазина ще вали. Аз тръгнах без чадър, нямаше никакви... Вие видяхте, точно преди да вляза в магазина, беше си окей времето. Заваля изневиделица. Сега ще прибера продуктите и нещо ми се хапва, че се нервирах. Понеже тичах навън и ми стана много топло, направо се събляках по потник, малко да посидя, да ми спадне температурата на тялото. Сложих да се варят картофи и да се приготвя ориз. Както ви казах, мъжът ми ще си прави в понеделник едно изследване от тези здравните. И сега 3 дена трябва да е на диета. Не трябва да яде ядки, кимчи, разни подправки. Не трябва всъщност да яде доста неща. Нещата, които може да яде, са мляко, яйца, риба, картофи, бял ориз, тофу, банани. Мисля, че това е, което може да яде през тези 3 дена. И също от утре, неделя на обяд, не трябва вече да яде нищо до понеделник сутринта. Та така, сега се чудя какво да му готвя и сложих да се сварят картофи, а за вечеря може би ще му приготвя яйца. И това ще бъде менюто му за днес. Искам да ви покажа какво купих за Дени, защото той всеки ден иска да яде такива морски неща, октопопчета, скариди. Той много обича морската храна, но не иска риба, иска такива октоподи, скариди, калмари, миди. Само за това ми говори и за това купих от този покумпап, се казва. Това е ориз с морски дарове. Знам, че не е много полезно да се яде от тези пакетчета, но ако знаете колко са вкусни, просто това е накчи покъм, т.е. Мисля, че е октопод с ориз, малко по-люта версия, а това си е морски дарове с ориз, това не е люто. Аз му приготвих вчера 2 пакетчета. Хапнах и аз и той, двамата ядохме, понеже Дани не обича морски дарове, а както ви казах, мъжът ми от вчера беше на диета и не може да яде такива неща. Та хапнахме с Дени, беше невероятно вкусно. Мъжът ми само точеше слюнки, но какво да се прави, той ще хапва като му свърши изследването. Та така, между другото, колко пакетчета бяха? 6 пакетчета за 9000 корейски вони. Едно пакетче нормално стига за един човек. Така че мисля, че бяха на далавера. Те са от тази фирма O-Price. Тя продава малко по-евтино. Това е E-Mart бранд. И да, те си произвеждат нещата и ги продават на малко по-достъпна цена. Затова и 6 бяха за 9000. А иначе, по принцип, едно такова струва, не знам, може би около 3000, 3-4 хиляди корейски вони. Да. Тези са много-много вкусни. Децата се върнаха и започнахме да хапваме. Аз си направих същите сандвичи като сутринта, но си добавих кашкавал. И също съм си приготвила такива листа, маруля, такава маруля, зелена маруля, листа от сусам, кейл и ето това, не знам какво е. Също ще си добавя и кимчи, това ще бъде моят обяд. Ето го и списъка на мъжа ми. Не знам как ще изкара тези дни. Ето го моят сандвич с много зелени листа, сьомга и кашкавал. Просто обожавам да го ям това. Ето това ще хапва мъжът ми. Чак ми е жал за него. Но няма как, 3 дена трябва да се съобразява малко. Всички хапнахме и аз вече съм поношница. Понеже дрехите ми бяха мокри, се преоблякох направо с нощницата. Навън вали силно, така че няма изгледи отново да излизам навън. Мисля тук да завърша това видео. В началото, днес сутринта, си мислех, че ще направя седмичен влог, но днес снимах доста неща. Не искам видеото да става много дълго, за да не ви отекчавам. Затова ще го оставим като дневен влог. Казвам ви чао за днес и ще се видим отново следващия път.